по-доброто. Много е яко. По-доброто, много е яко. По-доброто от нас Колев. Ками тук стана и танцува. Даже каза, че този танц го е виждала и го е танцува. Наистина много яко. Аз не мога да разбера обаче. Наско Колев полива с мляко момичета в жакузито и накрая всичко обвиняват Гери Никол. Наско обаче е мъж, има 18, разбира се. Не, кажи ми, приятели, кои са тези момичета, които така умело твъркват в видеото? Не ти ли замъглиха съзнанието? Как успя да заснемеш изобщо целия клип? Това са момичета от Turk Twice. Ама това са тия момичета. Да, тези момичета, които ти бяха за рождения ден. Тука. Дешко с моите крака. Говорим си някакви работи тук с Ками. Предимно за секс, но така е, какво да правиш. Никъде не се губим до сега. Особено Гери тук през последната една година. Изключително силно присъствие в българския, да го наречем, шоу-бизнес. Да, има български шоу-бизнес. Кое ми каза? Че беше ясно какво ще случи с нея още от първата крачка на сцената. Е така, като направи само. Като тропна. Като скачи. Като тропна скаче. Деликатно. Аз казах като тропна скаче. Днеска въобще мога да влезе в господаря на ефира с термини. Гери, понеже забелязах... И няма да забравиш за клипа, че ще танцуваш в него, нали? Не го карай да танцува, моля. Дано да не надебеля толкова много до тогава. И мога да влезе. Чудесата. Да, чудесата покрай Коледа, уважаеми зрители, продължават или по-правилното да кажа продължават. На павката му се сбъдват мокрите слушата тук. Не е нужно да палим камината, защото тук стана достатъчно горещо, защото на диванчето след Гери Никол преседна Елена, жената от календара, ето която виждате тук от корицата. Елена Кучкова, много добре я познавате. Сега, понеже ние не можем да разкрием абсолютно всички снимки, паднаме папката, чак. Чак папката на павката падна. Оранжевата телевизия, оранжевия страшен блок на оранжево небето. На оранжевото ни диванче е полегнала една от най-обичаните млади Тодора. От младите. Тодора, полегнала е. Сантрора, Санторини, Санторе. Чувствам се като се едно съм на терапия. Обаче ти си един от първите, може би Емо Каменов, ние го накарахме да полегне. Така ти си първата жена, която се чувства толкова удобно тук на този диван и така се излега. Аз много ти се радвам за това. Че ти е такова приятно. Ела, ако искаш ти да... Ама на коя страна да полегна? Не, проблема е, че е тясно, аз иначе дойда, няма проблем. Чекай. Не, да... Да, обаче на къде? Ама не, няма да... Няма място, че няма. Трябва на лъжички да застане. Ама това вече става... Това е друга позиция. Добре, чекай. Вчера, уважаеми зрители, беше на гости едни от най-симпатичните участници в този сезон на V-Brother. Сега обаче, тук на гости ни е един участник от миналия сезон. Ние сме го нарекли не случайно картицата под прикритие, защото Емо картицата влиза в под прикритие. Емо, добре дошъл, но ми е драго, ти мина така набързо в кадър зад нас. Обаче искам да ти кажа, Ками, ти е огромна фенка. Погледни го, как да не му е фен човек. Искаш да кажеш, че аз съм излишен тук в нашия раз. Не, Павка, не си излишен. Не, не съм... Не, Павка, не се сърди, моля ти се. Не искам да се сърди, аз просто ще излизам. Добре, оставиха ни че... тук сами на диванчето, ми освен да ти кажа сега полегни, може да си полегнеш лекичко, така, аз ще задам въпроси, обаче не знам какво ми... Не си легла, ама май малко са ми дълги краката. Няма проблеми, така си добре. Добре ли е? Да, супер си ми. Стане червено ли? Вижте, Павка, аз вече изпипах твоята помощничка водеща. И тя е голичка. Не, ме изпипаш. Не, тър ни пипам, жени бива. Толкова хубаво за пипане тази прекрасна дама. Така че ти си на хубава работа, на хубаво място. Може да те пипна за късмет. Добре. За да привлечеш нещо хубаво в живота си. Добро утро, Наталя. Кажи ми, моля ти се. Не, кажете ми, уважаеми зрители, как се работи тук, вижте. Гол крак тук мрежа. Чак. Ние ли сме на разпит? Наталия ни почна нас усеща. Добре, през къде седиш по време на секс? През уста. А! През устата ли? Идеали. И за това, ако там мъж усеща, че много му превъзбуди, но и тук вече така не можеш да ти напира, започни да дишаш. Много, да ти кажа, много обичам такива шарени чорапи. Не знам дали не си падам по ученички, какво да, но просто момичетата мода е замечателна, както казват братите Оснаци. Да, не искаш да се пробваш да пробиваш. Е, не, да аз съм вече пайни. Възрастна, смисъл, къде те първо да почвам. Как си да... възрастна, виж, какво ви си. Ко ти е възрастното? Не, не, това не е моето амплуа. Ти нямаш 25 ампула, години. Също така. Павка, нежна, никога не се, не се питах на колко години. Ма аз не съм я питал, аз си казах, че няма 25. Гърбовете са на лаш. Значи, кой е стилята? Чакай, сега ще ти покажа. Ставаме? Да, да видим. Ама застани до павката. Ох. Нали може? Или какво? Развалихме ли цялата концепция? Не развалихме всичко, но какво? Ето, виж просто.
Аз нямам нищо против да съм глупак, когато ме гостуват такива прекрасни хора. Добре, Алекс, ти специално за камерата, можеш ли да минеш с лице към мен? С лице към тебе. С лице към мен. А, да просто иска да ти видя задницата, но тя ти умело е прикри. Сега я ще стана. Сега аз мога ли да стана за нещо? Седнете, моля ви се, защото аз ако стана, става много сложно. Нали знаете как се минава пред жена в самолет? Как? Ето така. Ето така се минава пред жена в самолет. Натъпваме ги. Да. И? И сега правим свивания за бицепс. Бицепс. Е, давай. Добре, вие сте взели тънките. Добре, хубаво. Аз ще направя 10 по колене. Павка, не си тренирал скоро време. Павка, той е женски, иначе. Сега намерих за удобно да ти кажа. Вярно ли е женски? Добре, дай ми това. Да, ние с мъжки. Това се едно, че си е взел ластик от тия деца от дрехите. Да не си ги скамих. Сме подготвили една много специална и готина програма. Ще има баница с късмети. О, oh, е! Yeah. След 4 часа само късметите от баницата ще се въртат. И... Какво ви кажа? Много, много ти благодарим. Мен много ни зареди. Много, много важни неща каза според мен и бяха от помощ за много хора. Надявам се да е било по-позитивно. Тук виждате в студиото е съвсем тихо и мирно. Казах мирно! Шапки долу! Това от един вид, къде го отчетах сега. Една жена стояла и казала и обсъждала семейния си живот. А, вкъщи си живееме тихо и мирно. Казах мирно! Да, да, така! И не, дявол Локи. Аз не викам. Единственото, от което аз се притеснявам, знаеш какво е? Че днеска ми е много идиотска прическата, си направихме селфи с нея, всякът го пусне, ще го харесат много хора и ще му видят с каква съм гадна прическа. Ей, да ти имам проблем.